Здравейте всички! Аз съм Пухчо и сега ще ви разкажа за проблемите на играчките ви. И вместо ваши играчки ще ползвам играчките от тази кутия. Към следващото. Ето това е кукла. Момичешка, не на моя приятелка. Добре, ние ще я ползвам да изуча. Мислите и ще ми каже какво ми харесва. Добре. Нейният проблем е, че панката ми изресва косата. И че не иска да я гримира, а тя вече на годините, където може вече да се гримира. Но следващата. На Батман проблема е, че детето му не си играе с него. Чакай, има още нещо. Разбрах всичко. Перлиното му място нито да не антисти клонът вече му. Грозен не му харесва. Към следващото. Напизава. Не го събират играчите му толкова често и не го мятат толкова често. Лесно. На този крадец проблемът му е, че полицаят винаги го хваща, а на полицаят му няма нищо, само го сложихме. На полицаят не му харесва, защото той има ужасни димни бомбички, които пречат да вижда, и 5 седмици беше на хирург заради тях. Към следващата престъпност. Шегувам се към следващото. И не си главата. Него му са му нужни повече игли. Съжалявам. Но все пак всички хора по света гледат всякакви глупости. Към следващото това го разбрах и преди. Това от баба гледницата. Сега май ми свършиха нещата за това, че нека да продължим към следващото нещо, което е последно. Пъдицата на мама
пухка, иска да спре мама да ака в нея. Не е ли очевидно? Мама обича да я държи под стола, за да е далеч от мен. И към мене. И изглежда, че така трябва да се сбогуваме. Добре, ще ви питам един последен въпрос. Видяхте ли някъде ето този пантоф? Пишете в коментарите. При коя играчка и след коя играчка видяхте този чехъл? Чао от Пухчо! Живот е живот. Живота е живот, дай.